Здравейте! Днес ще правим анбоксинг на два парфюма, които наскоро поръчах. Единият е от Парфюм БГ. Два арабски коренно противоположни парфюми. Единия за 50 лева, другия за 500 лева. Как е опаковано всичко. Вау! Като за парфюм за 50 лева е опакован много сериозно. И сега парфюма. Втория парфюм за 500 лева от Parfum Shop BGEO. Тук имаме, не знам дали се вижда, торат на и сега парфюмчетата. Започваме с Azura от French Avenue. Копие на френската марка Maison Crivelli, доста хитова, и техния от маракуя. Така, анбоксинг. Хубава, солидна презентация. Бутилката също е тежка, приятна. И сега да тестваме. Вау! Това е атомно. И за мен на първо четене си абсолютно същия като от маракуята. Вау, страхотен! Като за 50 лева няма какво да се чудим. Парфюм струващ 50 лева срещу парфюм струващ 300 плюс за 50 мл плюс това от маракуята. Абсолютно идентичен за мен. Малко ми е тежичък, ако трябва да си кажа честно, и аз познавам маракуята и също не съм му фен. Този просто го купих за теста и за представянето. Погледнете още веднъж. Перфектна презентация. Арабски парфюм за 50 лева. Дали си струва? Абсолютно да, според мен. И преминаваме към следващия. Тук вече говорим за тежката артилерия на арабските парфюми, а иначе казано The Spirit of Dubai. Не съм притежавал до сега техен парфюм, само съм ги тествал. Има ги в Белодоре, в Paradise Mall. Този ми направи най-сериозно впечатление, както и Maiden. Maiden е кожен аромат, който е също доста подходящ за зимния сезон, но някакси има доста подобни, които са на много по-добра цена, но кой да знае, може в някакъв момент и Мейденчето да купим. Така, започваме с презентацията. Тук също говорим за лукс от всякъде. Travel кейсче. Spirit of Dubai. Тук говорим за 50 мл, да се каже. Там, както казахме, струват около 500 лева в Белодоре. Аз го купих от Parfum Shop BGEO за около 300. За около 300 и сега да видим самия аромат. Много хубав спреер. И тук започва атомно. Не изчакаме малко да усетим. В интерес на истината тук има над 40 съставки, което че е доста комплексен аромат и би трябвало да е и доста траен според фрагрантика.
На първо време усещам един малко странен акорд. Усещам и сладост. Да си кажа, не мога да го преценя на първо четене. Турат. Много сладък. Тук трябва да има много сушени плодове, ягоди, което пишеше. Чакайте да погледна в фрагрантика. Така, сушени плодове, роза, сиропирани плодове, ябълки, много подправки, агарово дърво, шафран, сандалово дърво. Накрая трябва да завършва с пушек, тъмян, ванилия, пачули, ветивер. Вау! Тук само мен ме няма, но да, определено започва да се разгръща и според мен този парфюм доста ще си струва. Нали, цената му е малко дебела, но вижте, много интересно travel кейсче. Мисля да се възползвам и да си го ползвам. Така, финалните ми думи са дали си струват и двата. Според мен абсолютно да. Бюджетен 50 лева, клонинг на скъп, да, струва си. Няма какво да се чудите. Тук малко по-нещата са различни. Това си е парфюм висок клас, който не е за празнични ситуации, за официални събития и който е готов да даде малко повече парички, съветвам да тествате марката. Висок клас марка. О, да. Много сериозно се разгръща. Дали ми харесва, страхотно. И така, приятели, показах ви два коренно различни парфюма и ще се радвам, ако съм ви